Слава да бъде на Бога, скъпи брати и сестри, добре дошли в Божият храм, в Божието присъствие. Ще започна с молитва. Небесни Отче, благодарим ти за привилегията, която имаме в името на Твоя възлюбен Син, нашия Господ и Спасител Исус Христос, да прекрачим прага на този Твой молитвен храм, да издигнем, Отче, България, да издигнем, Отче, Израел като нация, да издигнем Европа като континент и всички останали континенти и държави, да издигнем тази болка и тази мъка в сърцата на хората, Господи, този вирус, и казваме в Твоето име, може да бъде в историята, да се подобрят нещата за добро. Ние се молим за всички медици и се молим за здраве, Господи, както за тях, така и за всички, които се намират по болници и болнични легла. Издигаме, Господи, нуждата и на страни делка това дете, което е представено на Господи, представяме го пред Твоето олтар. Операцията е минала, но се молим, Господи, в Твоето име да има живот, да бъде здравословен живот. Името на детето как беше? Юлиан. И издигаме брат Юлиан и казваме: Господи, Боже на силите, Спасителю на света, изцелителю на болестите ни. Издигаме брат Юлиан и казваме и се молим в Твоето име да бъде живот, здравословен живот. Лекарите имат определени възможности, Ти имаш неопределени възможности. Затова идваме в Твоя храм, Татко. Затова издигаме Твоето име, Татко. И се молим за страда Василка Костова, за нейната майка, за нейните близки, братя, други роднини, Господи, и хора, които са в онлайн, които ни гледат, където и да са, Господи, нека Твоята ръка да бъде простряна за изцеление от всяка немощ, от всяка болка. В името на Исус издигаме това и се молим. Благослови, Святи Душе, това събиране тая сутрин, това слово, благослови тези хора, които си пратил, благослови. Това е, което просим в името на Отца, Сина и Святия Дух, като благодарим за всичко това. Амин. Бог да ни благослови, така ще имаме хвалени. Страница 40, песен номер 22. Част 5. Своето чудо приеми, Исусе, Сине Давидов, имай милост, милост за мен. Исусе, Божи Сине, докосни се до мен. Исус сега минава, Исус е тук сега. Той знае своята болка, Той знае за скръбта. Към Него обърни се, към Него погледни и с вяра ти извикай, своето чудо приеми. Исусе, Сине Давидов, имай милост, милост за мен. Исусе, Божи Сине, докосни се до мен.
Коя е втора? Следващата песен е песен номер 30, страница 44-та страница. Песен номер 30, Моя Бог е най-велик. Ти сте смешни. Моят Бог е най-велик, моят Бог е славен, Той е моя вечен щит, Той е достославен. Моят Бог е най-велик, моят Бог е славен, Той е моя вечен щит, Той е достославен. Ти си моя Бог, Христе, Ти си моята сила, стоя пред Теб на колене, душата си излива. Ти си моя Бог, Христе, Ти си моята сила, стоя пред Теб на колене, душата си излива.
славяничен, безспасителен знаме и радост за светите. Звучиш в Твоя ден, славяничен, безспасителен знаме и радост за светите. Ти си моя Бог, Христе, Ти си моята сила. Стоя пред Теб на колене, душата си излива. Ти си моя Бог, Христе, Ти си моята сила. Стоя пред Теб на колене, душата си излива. Ти си моя Бог, Христе, Ти си моята сила. Стоя пред Теб на колене, душата си излива. Така, Бог да ни благослови в утрото на този ден. Нека бъдат благословени всички Божии чада навсякъде по лицето на цялата земя. Да бъде благословено това Божие Слово в утрото на този ден и нека да има един духовен заряд, има една надежда в името на Исус, да има една подкрепа в Неговото име, чрез Неговото Слово, чрез молитвите на светиите, които идват в Божия храм. Ние знаем, че идването ни не е напразно. Каквото и да е бедствие в живота ни, каквото и да е болка в тялото ни, каквото и да е състоянието ни, едно е важно, едно е необходимо и това Библията ни дава като съвет. Да издигнем нашите грешки, недостатъци, слабости и да кажем: Господи, покайваме се, прости ни, покайваме се за рода ни, за хората, които не Те познават, които са далеч от Тебе. Заради тях се покайваме, издигаме имената им, издигаме молитва и за тях. Прости им, Татко, защото знаем, че когато издигаме прощението, покаянието, намираме Божията благодат и опрощение, което е от голямо значение, така че не случайно Исус каза думите: каквото и да поискате в молитва, вярвайте, че сте го получили и ще ви бъде. Бог да ни благослови. И така, Бог да благослови това послание тази сутрин и това слово, което имаме да разгледаме. Това е Марка, 16 глава, от 15 до края, до 20 стих. Едно доста интересно слово и Бог да благослови чрез думите, които ще чуете, наставленията, които Бог ще ви даде надежда, и не само надежда, но и предвиждане на обстоятелствата за добро в Господното име. Това е нашето искрено благопожелание към всички. Така и тези, които ни гледат тук, които са в Божието присъствие, Божия храм, така и брати и сестри, които са в странство, Бог да положи ръката си върху болните и да даде пълно изцеление. Така че тази застраховка, която имаме в името на Исус, с тази цена, която е представена на Голгота, Неговата драгоценна кръв е силата от небето за промяната в живота, така че нека да проистече тая сила чрез Духът на Господа, тъй като Той е източника за подкрепа в Господното име. И тъй, Марка 16 глава от 15 до 20 стих четем и рече: идете по целия свят и проповядайте благовестието на всяка твар. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен, а който не повярва, ще бъде осъден. Тъй, тия знамения ще придружават повярвайте в Мое име. Бесове ще изгонват, нови езици ще говорят, дни ще хващат и ако изпият нещо смъртоносно, то никак няма да ги повреди. На болни ще възлагат ръце и те ще оздравяват. И те, след като им говори Господ Исус, се възнесе на небето и седна отдясно на Бога. А те излязоха и проповядваха навсякъде, както им съдействаше Господ и потвърждаваше Словото с знаменията, които го придружаваха. Амин. Бог да ни благослови. Така ще се молим. Бог да благослови и тези брати и сестри, които са тук, така и тези, които са в странство. Бог да благослови семейство на Василка Костова. Бог да помогне така за нуждите на нейната майка, да бъде добро здраве. Това е сестра в Господа, която е онлайн, нали, от служението.
което имаме и за други брати и сестри в странство. Бог да благослови и нейните близки, братя, дома и същевременно и всички брати и сестри от църквата, които са навънка, където да се намират. Нека ръката на Господа да бъде за добро, за помощ, за избавление, за подкрепа, за здраве, за чудо, за знамение, да дойде радост в Господното име в Твоя живот, в Твоето семейство. И нека това, което просим в името Господно, да бъде реалност. Това е молбата ни, която ще направим пред Бога. Небесни Отче, ние идваме в името на Исус и издигаме името на Исус, Спасител на света, изцелителя на болните, снабдителя на нуждите, Господи, и Той като такъв стои пред Тебе, Отче, в Небесното Царство, за да ходатайства за всяко семейство, за всяка нужда, за всяка ситуация, за всяка съдба на всеки човек, за всяко здраве на болно тяло. Затова издигаме всички болни от коронавирус и казваме, Господи, в Твоето име да се обесили силата на злото, чрез страдание върху телата на хората, да се обесили тая сила, да няма поражение, Господи, на човешки живот, но да има излизане, Господи, от това състояние, наречено болка. И нека, Господи, този вирус да мине в историята. Това е нашата молба, молитва и прошение, за да няма поражение над нации, над хора, на тела. Затова е молбата ни. Благославяме, Господи, и това дете и се молим, Господи, за това дете в болница. Ето виждаме, тяхните близки са в Божия храм и ние го издигаме и се молим както за главичката и всичко останало, което зависи в Твоето име, да бъде здравословен живот и да бъде творческо чудо в Твоето име, Господи, за Юлиан. За това се молим, Татко. Благослови тези, които са тук, тези, които ги нямат, тези, които са болни. Нека Твоята ръка да бъде върху тях. Благославяме, Господи, и нуждите на това семейство, всяка тетрадка, всеки списък, всичко това, което е вписано, Господи, като молитва, молби и прошение, да бъде според волята Ти и нека Твоята ръка да се отваря, Господи, за нуждите и списъците на хора, които очакват Твоята помощ. Както Давид каза, помощта ми е от Господа, така и тези хора очакват помощта от Тебе, Татко, затова ги издигаме пред Тебе. Дай снабдяване на нужди, изцеление на болни, знамения и чудеса в живота им, така че радостта на всички да бъде пълна. Благодарим Ти, Господи, и се молим, Святи Души, благослови това послание, което имаш към Божият народ навсякъде по лицето на земята. Да бъде и остане името Господно благословено и народът Господен благословен. Господното име си помолихме, като благодарим за това. Амин. Бог да ни благослови. И така тая сутрин ще погледаме една тема доста интересна и това е един въпрос. Какво е небесна застраховка? Текстът, който прочетохме в Евангелието на Марка, 16 глава от 15 до 20 стих, има доста отговори на този въпрос. Но важното е, когато човек има страх за нещо, особено в това трудно време, виждаме различните жилища, различните входни врати са с различни заключвания. Някои имат едностранно, двустранно, тристранно, четиристранно заключване и така нататък. Защо се прави това? Защото има страх. Има и други неща. Хората се страхуват от фалит, от това състояние, което се намират. Други имат различни видове. Но вижте, всичко това, което поражда страх, има изход. И често пъти, когато хората се страхуват за своето здраве, някои казват, нали, отиват и към тая форма здравословен живот. Или когато изпаднат в някаква ситуация на трудност, застраховат се. Има застраховки различни, както на сгради, коли, ниви, животни, наводнения, пожари, каквото и да е. Важна е застраховката живот и тя спомага до някъде, когато човека се нуждае от това със цел да се помогне по някакъв начин, но Библията ни дава една информация и тази информация е много важна за страховката на твоята и моята безсмъртна душа. Така че това, което прочетохме в текста на Марка, 16 глава, стих 15 до 20, виждаме какво. Първо виждаме един въпрос, не въпрос, а заповед. И това е идете, според думата идете. И рече, това са думите на Господ Исус Христос, представени на учениците.
Това е заповед. Идете. Някой ще каже къде да отида. На всяко място, навсякъде по лицето на земята. Знаете ли, днес ни слушат хора от Индия, от Китай, от Русия, от Европа, от Азия, от Турция и са над 2700 човека. И това, което Господ ни каза като заповед, идете, аз не мога да дойда до вашата нация, не мога да дойда до вашия дом, но с тази технология, която имаме днес, чрез интернет, това слово достига до вас. И Господ иска да дойде в сърцето ви, да дойде в мислите ви, да простре ръката си, за да ви помогне, защото човек е ограничен и Господ е неограничен. Така че идваме на това място, където се намирате. И нашия Господ идва чрез това слово, идва за да ви насърчи, идва за да ви утеши, идва за да ви даде застраховка от това, което вие ще получите в Неговото име и чрез цената, която Той е определил за вашето изкупление, за вашето изцеление, за вашето бъдеще и за вашата надежда в Неговото име. Така че какво виждаме? На първо място Исус каза заповед, идете. На второ място Той каза на всяко място, по лицето на цялата земя. На трето място какво казва? Проповядвайте благовестието. Какво правим днес? Това и вършим. Някой ще каже, какво е благовестието? Че Господ Исус Христос дойде от небето. Прие човешки образ. Беше 100% човек като нас. Имаше същото тяло като нас. Историците дават това като отражение в нацията Израел и историческите книги говорят за това. Четирите Евангелия от Новия Завет говорят за идването на Христос като Спасител на света. Старозаветните писания дават това пророчество, както в псалмите, така и старозаветните големи и малки пророци дават тези неща като информация за идването на Христос. Той дойде и представи един спасителен план, така че думите, които виждаме, са думи на надежда в очите и в сърцата на тези апостоли. 12 ученика, които чуха тези думи и приеха тази заповед и те отидоха да проповядват навсякъде. И днес ние като ученици на Господа Исуса Христа, стояйки в Божият храм, идваме с това слово до вашите семейства, до вашите домове, до вашите страни, до вашите населени места. Идваме, защото Господ е дал цена и тази цена е Неговата драгоценна кръв, с която сте изкупени от всяка стрела на лукавия, от всяка болка от лукавия, от всяко невежество, което Сатана поставя върху живота ви. И Господ Исус Христос каза, Отче, аз платих цена и тази цена ето моята длан, ето моите капки кръв, които бяха. Това е застраховката за твоето изцеление тая сутрин. И нека нашия Господ и Спасител да дойде, да те поръси, да те очисти, да те освободи, да те прости греховете. Но важното е едно, изповядай ги, не ги дръж. Изповядай ги. Защото когато направим изповед, когато се покаем за грешките си, когато се върнем от злото, когато спрем да го вършим, тогава ще дойде освежително време. Тогава тези думи ще подействат. Тогава Божествената ръка ще се раздвижи. Тогава изцелението ще дойде в името на Исус. И Той ще даде тази подкрепа, наречена застраховка живот, за твоето болно тяло и всяка болест да напусне в Неговото име, името на Исус. Така че Библията ни дава добра информация. Марка 11:24 са дадени думите: всичко каквото и да поискате в молитва, вярвайте, че сте го получили. Така че ние искаме здраве за това болно тяло. Творческо чудо да бъде в името на Исус за тая главичка, това малко дете, да бъде Божие чудо. Така че тези родители, които идват в Божия храм, тази надежда, която имат в името на Исус, Господ да застрахова живота на това дете, да бъде в добро здраве. Това е нашата искрена молитва, да бъде Божие чудо. Така че виждаме неща, които са много важни. Вземаме Божие Слово и това Слово раздвижва и променя обстоятелства на живота. Така че продължаваме за стих 15. Какво?
Марка 16 глава, последните 5 стиха разглеждане. Ние говорим за благовестието. Спасителя на света е Господ Исус Христос. Изцелителя на болестите е Господ Исус Христос. Застрахователя на душите ви е Господ Исус Христос. Това и не издигаме. И тая молитва отправяме към Него. Така че нека всяка жива твар, всеки човек, който гледа, който слуша, който приема с вяра в Господното име, да получи това, от което очаква, да се сбъдне божественото изцеление в болното тяло, да се сбъдне снабдяването на нуждата, да се сбъдне нещата, които са важни за чудеса и знамения в Господното име. Така че има едно условие. Това е стих 16. И тук има две категории хора. Хора, които приемат благовестието, поканата от Бога, който се... Нека да прочетем текста. Който повярва и се кръсти. Какво е това? Който повярва и се кръсти. Застраховка на повярвалите Господното име Божии деца, които идват, и Господ дава обещание чрез тази духовна застраховка. Завета, който Божият човек, идвайки при Бога, Твореца на Вселената, представяйки своята съдба, своето бъдеще, своето състояние, повярва в Него, кръсти се в Него, се казва, ще бъде спасен. Ще бъде спасен. Проблема, който носи, от мъката, която е, от болката, която има в тялото си, от ситуацията, която е като напрежение в живота му, каквото и да е. И има обещание. И това обещание не е от човека, това обещание от Господ Исус Христос, се казва, ще бъде спасен. Това е първата категория хора, които наричаме хора по пътя на вярата. Намират това божествено изцеление, намират тази привилегия. Втората категория е хора, а който не повярва, ще бъде осъден. Бог да пази. Понякога хората в света казват, блажени са вярващите, наистина така е. Блажени, което означава добре ще им бъде. Обаче има условие. Ако сме в посоката житейския си път на правда и святост, Бог да благослови тези неща. И така, какво хората имат в Господното име? Сега, когато отива някоя дадена застрахователна агенция, дава своите средства с цел, нали, дали ще е автокаско за колата, дали ще е застраховка и каквото и да е. Има неща, които човек получава. Един лист. И това е полицата, която човек има с цел, ако остане някога нещо в колата и се случи така, това освидетелства, че сумата е платена и нещата като повреди, които има даденият автомобил, ще се възстановят. Дали са щуп или нещо друго, както и да, но мисълта ми тая. Какво получаваме ние като Божии деца? Каква е нашата застраховка? Какво е спасението? Бог е дал власт, 17 книга, почтен. И тия знамения. Кои знамения? Господните знамения. Защото да получиш божествено изцеление по свръхестествен начин, без лекарство, без лечение, без лекари, без рецепти, без тия неща, като грижат. Слава на Бога за лекарите, Бог да ги благослови тях, помагат хората колкото може. Но знамението от Бога, чудото от Бога е необходимо да бъде факт тази сутрин на тази небесна застраховка, която ние имаме в името Господно. Така че това знамение да те придружи там, където си. Амин. Да бъде изцеление Господното име на твоето тяло. Амин. От всяка немощ, от всяка болка, от всяко страдание. Така че лекарите да се очудят, близките да се очудят. Защо? Защото е казано, Бог няма да остави своите си, няма да остави Словото да падне на земята, но когато падне, то ще произведе семе, ще произведе растение. Бог да благослови това послание, Бог да ни благослови. Амин. Така че знаменията, които идват въз основа на вярата, която имаме в Бога. Бог дава какво? Авторитет на името си. Дава власт на повярвалите в Неговото име. Така че след като Бог идва като Божий син на тази земя и дава това, кое
тази власт на своите ученици. Те я предават от поколение на поколение. И днес тази власт наистина действа. И е казано: в Мое име. Исус дава това като наставление на учениците си. Бесове ще изгонвате, нови езици ще говорят. Какво виждаме? Тези неща са доста важни като информация. 10 дни преди идването на Петдесятница, денят наречен Петдесятница, защото Господ Исус Христос изрече тези думи 40-тия ден, когато се възнася. 10 дни предварително дава информация, че Църквата Христова ще приеме какво? Кръщение в Святия Дух. И хората, учениците ще говорят на различни незнайни езици. Нека да погледнем какво още има повярвали в Господното име като застраховка в името на Господа. 18 Бог дава още неща като насърчение и утеха на всеки, който идва при Бога. Какво е казано тук? Змии ще хващат. Фактически ще има сатанински сблъсък. И тези, които имат такива ситуации, тук е казано, че няма да има повреда. Дори ако Сатана се мъчи по някакъв начин да навреди на физическото здраве, тук е казано, ако изпият нещо смъртоносно, то никак няма да ги повреди. Какво е това? Свръхестествено действие от Бога като намеса за опазване живота и здравето на Божия човек, който идва в Божия храм, който има завет с Господа, и тази духовна и физическа застраховка ще действа, тъй като Бог е оставил Словото си. Защото в Словото действа самия Бог. Самия Бог действа в живота на хората, така че с цел да им помага. Освен на човека, който вярва в Бога, но и на човека, който проповядва Евангелието за спасение. И казано, на болници ще полагат ръце и те ще оздравяват. Така че какво правим в Божия храм? Когато някой идва за молитва, тя се издига пред Бога. Помазва се човека с Господното име. Въз основа на това полагане, това помазание, Божия дух слиза и той действа с изцелителна сила, където има вяра. Бог да ни благослови. Амин. И те, нека да погледнем и 19 стих, 19 и 20 вече дават информация за възнесението на нашия Господ Исус Христос, който наистина се възнесе и Църквата Христова го очаква отново да се върне, за да вземе своите повярвали в Неговото име. Така че какво прави днес Господ Исус Христос в небето? Това е много важен въпрос. Днес Той стои в дясната страна на своя небесен Отец като първосвещеник, ходатайства, моли се за всяка нация, за всеки град, за всяко семейство, за всеки човек, за всяка болка, за всяка нужда. Когато ти и аз се молим обаче, на това условие. Когато ти и аз се молим, когато ние се молим, Господ чува въз основа на молитвата ни. Когато чува молитвата ни, когато сме покорни на Бога и спазваме Словото Му. Така че Исус каза думи, които са много важни и насърчителни за нас, като Божии деца. Който слуша моите думи и ги пазва в себе си, каквото и да поискат, моето име ще му бъде. Което означава има застраховка, което означава има снабдяване, което означава има изцеление, което означава когато дойде Сатана срещу теб с битка, Господ в Неговото име, името Господно ще даде победа и така Бог да ни благослови. 20 стих, това е последния, който почетохме в Марка 16 глава. Така че какво направиха учениците? Скръстиха ръцете и казаха, сега Петър отиде в лодката да вади рибката, Андрей го последва, Йоан също или другите и така нататък. Не. Те изпълниха заръката, която Исус им даде. Затова тази сутрин идваме със същата заръка на същия Господ Исус Христос до вас, които ни гледате, скъпи приятели, от странство, където и да се намират. Нека ръката на Господа да бъде простряна за добро, за да ви помогне в това състояние, в което се намирате. Така че учениците излезваха и какво направиха? Проповядваха. Къде? Навсякъде. Стих 20.
Сега, когато ние идваме с това послание и говорим Божието Слово, издигаме Спасителя и спасението. Пак ще кажа, Спасителя и спасението. Спасителя Исус, спасението е твой дом, спасението е твоето тяло, от твоята болест да бъде вече в историята. Да бъде вече в историята. Да бъде вече в историята или тя да се отмине. Болката, страданието, немощта. Така че, когато ние проповядваме това благовестие, вижте, има обещание. Има застраховка. Говорим Слово. Това Слово е Господно. И то достига до вас. И Господната ръка да извърши това, от което се нуждаете. Така че какво има като застраховка на тези, които слушат с вяра, приемат с вяра и чрез вяра ще получат това, което чуват. Защо? Когато ние проповядваме Божие Слово, пак ще прочета 20 стихи, и те излязоха и проповядваха навсякъде. Кои ученици? Така че, когато те проповядваха Спасителя, Исус Христос, за спасението на света, какво е казано в текста на Словото? Като им съдействаше кой? Господ. И потвърждаваше Словото с знамение. Бог да потвърди това Слово тая сутрин с знамение в твоя живот, с знамение изцеление на твоето болно тяло, с снабдяване на твоята нужда, с благословение на твоя живот. Защо? Защото е необходимо. Така че, когато идваме, когато говорим, Господ се върши работата, Той потвърждава Словото си с знамение, които придружаваха и нас в наше време. Бог да ни благослови. Амен. Така че ние днес представяме това благовестие. Спасител и спасение. Исус и ти. Исус като Спасител и твоя дом, твоето състояние, твоето работно място, твоите финанси, твоето болно тяло, ако е това състояние. Божественото изцеление да бъде върху теб тая сутрин, точно сега, точно в този момент, точно в този час, точно в този миг, точно това Слово, което издигаме, да бъде Господното действие чрез Святия Божи Дух. Това е молбата ни, която ще представим пред Бога. И вярваме, че Бог няма да остави викащите, които идват при Него, и Той ще ни помогне. Бог да ни благослови. Амен. Така че има изкупление. Отиваме на магазина, искаме нещо от рафта, вадим паричките и купуваме това, което имаме като желание. Идваме в Божия храм. Искаме нещо, има цена, която е дадена, за да получим в Неговото име това, което искаме. Така че изкуплението е много важно. Нека да прочетем текст от Ефесяни 1:7 е казано: изкупление чрез кръвта на нашия Господ Исус Христос. Така че нека да погледнем още една част. 1 Коринтияни 11:25. Исус каза думите: тая чаша е моята кръв. Също се повтаря и в Матея 26:28. Исус каза на учениците си: тая чаша или моята кръв се пролива за опрощаване на греховете. Вижте, намерим ли желание да изповядаме греховете си, Господ е готов да ги приеме. Приеме ли греховете, ще направи това, което направи с паралитика. Тия 4 негови приятели, които разтвориха покрива и пуснаха болния човек на постелка пред очите на Исус. Исус се вгледа в този човек, погледна приятелите му, видя с каква любов приятелите му тъжат за тази личност, болна, този човек. Исус искаше да помогне, имаше това желание, изпълни това действие на база на какво? На база на насърчението, което каза на този паралитик. Първото нещо, което му каза е: синко, прощавате си греховете.
И второто нещо, което направи знамението и чудото, става, от болестта се ставай. Не те той вече, тя няма сила, тя няма власт. Така че, скъпи приятели, ти който и аз който и по някакъв начин сбъркаме някъде, съгрешили сме, изповядай греха си, не го дръж, изповядай го и тогава идва опрощение, идва знамение, идва чудо, идва възстановяване, идва промяна. И той идва в името Исус Христос. Бог да ни благослови. Така че нека да видим още един много важен старозаветен пример и това е в Стария Завет имаше една доста интересна част и това е времето на израелтяните, когато бяха в своето състояние на трудност. Виждаме неща, които бяха в това време като доста Изход 12 глава 13-14 стих. Имаше един съд от Бога срещу египтяните. И това, понеже израелтяните бяха в египетската земя и Господ каза на Моисей, трябва да направите нещо. И това нещо ще бъде за страховка на домовете ви. Кое беше това нещо? Една жертва искаше. И затова Бог даде като наставление всеки, който има семейство, тия, които са по-заможни, да заколят едно агне и да вземат малко от кръвта на това агне и да помажат праговете на своята врата, входната врата на дома. Това ще бъде белега и това ще бъде отминаването на Божият ангел, който ще слезе с цел да осъди египтяните, а вас да остави в едно добро здраве. Никой няма да пострада от вас. И така и направих. Някой ще каже, добре, но защо трябваше да има жертва? Защо трябваше да се даде жертва? Коя е причината, за да бъде изискана тази жертва от Господ към всеки дом, към всеки човек? Знаете ли, първата жертва, която Бог даде за Адам и Ева, Битие 3 глава, е това, че Господ даде цена от животно, взе живота му с цел да направи кожена дреха и да облече Адам и Ева, тъй като те се грешиха и поради тази причина Бог от след Адам и Ева изисква до времето на Христос именно тази форма като принос, като жертвен принос за греховете на хората. И поради тази причина виждаме тия старозаветни писания идва до идването на Христос те действаха. И Христос идва за да замени тая жертва и да влезе по благодат в Божието присъствие. Некой ще каже как? Ами Господ Исус Христос дойде на Голгота, за да пострада там и тази цена, която Той даде, е за твоята и моята безсмъртна душа, така че да бъдем застраховани душата ни, бъдещето ни, да влезем в Божието царство и именно чрез Божия Син, именно чрез тази пролята кръв на Голгота от Него. Така че, нека да прочетем Изход 12 глава 13-14. И кръвта на къщите, където сте, ще ви служи за белег, така че като видя кръвта, ще ви отмина. И когато поразя египетската земя, няма да нападне върху вас погубителна язва. Онзи ден ще ви бъде спомен и ще го пазите като празник на Господа във всичките си поколения. Виждате ли колко голямо е значението на това, което Господ даде като информация в Стария Завет на израелтяните, а в Новия Завет. Колко важно е това, което ние имаме като застраховка. В името Господне, чрез личността Христос, Спасителя на света, който дойде на Голгота, представяйки своя живот, за да бъде изкупен нашия живот. За да може Той отиде, къде? В небето. За какво отиде? Йоанна 14 глава, първите 3 стиха. Исус каза, вие вярвате в Отца, вярвате в Мене, защото отивам да ви приготвя място и като отида и ви приготвя място, пак ще дойда, за да ви взема тъй, защото където съм аз, да бъдете и вие. Така че Бог не иска да бъде сам. Бог иска да бъде с Божия народ, навсякъде по лицето на земята. Който повярва, както е казано в текста, който прочетохме, и се кръсти, ще бъде спасен. Слава да бъде на Бога. Това е една духовна застраховка.
на Твоята и на моята безсмъртна душа. Ние сме сключили завет с Бога. Имаме водно кръщение. И този завет е цената, която Господ е дал своя живот, за да имаме живот в Неговото име. И има условия. Ако пазим и пазим Неговите заповеди и вършим това в изпълнение в живота си, Бог ще помогне да имаме тези благословения в дните си. Бог да ни благослови, така ще завършим с молитва. Бог да благослови това послание и да покаже милост към всеки човек, където и да се намира. Небесни Отче, ние издигаме всеки брат, издигаме всяка сестра, както тук, така и където и да ни гледат, който да ни гледа, Господи, в Твоето име. Издигаме името Исус като Спасител на света, името Исус като изцелител на болните, името Исус като победител на злото, името Исус като личност за всеки. Името Исус издигаме, Отче, защото пред това име се прекланяме и пред Тебе се прекланяме, търсики Твоята помощ, защото знаем, че тя е уникална, Господи, за това се молим. Помогни на лекарите, Господи, и тези, които се нуждаят от здраве, дай на тях здраве. Църквата за това се моли. Те помагат на хората. Ние издигаме тях пред Тебе и се молим, Господи, за божествено изцеление на всички засегнати от болести или от тази корона, наречена вирус, в тялото на всеки болен медик. Затова, Господи, издигаме Твоята корона, короната на изцелението, Господи, да протече пред всеки човек, който с надежда очаква Твоята милост и нека да я получи, Господи Боже на силите. Това е молбата ни, която правиме в името на Отца, Сина и Святия Дух, за което благодарим. Амин. Бъдете благословени.